Датата е 12 юли, мястото е Банско. Този път отиваме на Байови дупки. Ако някой не знае какво е това, не се притеснявайте, и аз не знам. Всъщност, това е връх в Северен Пирин, който е висок 2820 метра. Началната точка, от която ще потеглим, е Хижа Яворов. Но за да стигнем до там, първо имаме път с кола от Банско и второ, колата стига само до някъде. А това до някъде значи още около 700 метра ходене преди началната точка на маршрута. Днес ще е доста тежко. За да ни бъде максимално леко нагоре, тръгвам с една празна и съвсем малко вода, колкото да ми стигне до Хижа Яворов. И се надяваме там да има да пълним. 6 часа и 40 минути тръгваме от Банско за Хижа Яворов. Oh. 7 часа и 2 минути, точно за 20 минути пристигнахме, като завиеме от Банско за към Пирингов, подминаваме Пирингов и трябва да се озовем ето на това място. Хоп! Ако някой може да се ориентира, сега би трябвало да хванеме бяло-жълтата маркировка за Хижа Яворов, която е ето там. Така че следим бяла-жълта маркировка и ще видим за колко време ще си изкачим. Абе, тук има мечки. Виж, ако те нападне мечка, легни по корем, прикрий врата си с ръце, разтвори широко крака. По пътя ли искате да вървите или искате да си? Май доста по-дълго. Удължава, да. Дай да си. Пътеката? Значи, май, да. Да. Те са... Ето пътя как прави завой. Пътеката съкращава големия завой. Сега, вариант е да хванем и тази и да ни изкара директно на бяло-жълтата. Защото, да, това е вариант. Ай, значи там или тук? Мисля, че се съединяват тези. Те според мен тук е така правят. Абе, да си хванем по... Ну и хубаво. Айде. Шо ме тръгнава? Ние просто идваме. И от тук идваме. Да. Излезнахме на бяло-жълто. Стигнахме пътя, бе. Натам продължаваме нагоре. Пак се чемнели? Да. Час и 19. Час и 19 минути. 600 метра денивелация. Супер. Да. Гледката е един път. Да напълним вода, че после не се знае. Тони, кажи на къде продължаваме. Посочи. Приспособление. Я да видим. Тираджийската. Тираджийската, да. Защото нямам джоб. Може ли да кила домати? Може да ми прибереш моя? Да. Има ли място? Има. Да, среди това го взех, бе. Ти какво? Според мен направо. И двете водят. Нагоре. Не, май по тая, да. По тая. Тази ли? Тази. Значи, не тази. Тази. Ето го. Това манастирче ли? Какво е това? Параклището. Наляво. Айде. Хубавото беше за тук. Вече следваме бяло-червената маркировка и бяло-жълтата едновременно. Още не сме преминали гората, пътят си е бая стръмен. Определено не е за всеки. А преходът тепърва започва. Значи като си скачиме на премката отгоре, вдясно ни е Албутин. А вляво Тони, кои върхове ще скачим днес? Разложки Суходол. Да. И Байовите. Те са три. Заслон бункера на 2000 метра. Грубо. Над морска височина. Да, сега хващаме надясно. Да. Покрай рекичката сме надясно. 9:34 вече. Абе, стана си жега.
И гледките зад нас са един път. Не, хора са. Хора са. Ето ги. Смятай, човек. Да. Хора са. В момента един я агонизира. Оп, изправи се. Хора са. Там на ръба. Суходолско езеро, изкачали сме 1176 метра денивелация. За колко часа? 3 нещо. 3 малко. 3 часа 13 минути. Ето го езерото. Премката. Разложки суходол. Нагоре. Албутин. Ако имаме време на връщане ще го качим, ако нямаме, друг път. 40 минути до премката, вместо 50 спрямо приложението. Върви много добре. Сиданица. Вихрен. Разложки. Суходол. И продължаваме нагоре към бойовите дупки. Тия подсичат, ние качваме нагоре. И се оказа, че сме се объркали. Следващия хълм е разложкия суходол. Фундация 4 лапи. Тук е топ при мене. – 13 минути и се намираме вече на първия връх от днешния маршрут. Разложки суходол. За 16-ти път. Ето ги дупките. Малко стана. 100 метра. 1, 2, 3. От тук до там ли? Това подсича. Ние сме право нагоре. Ще изчаквай ми, молите. Да, ти си ги подсичала. Нали? Ти си ги подсичала. Да, ама отзад напред. Директно. И по-скоро се пентини да ми дава. Да. Я върха. Я нас. Върха. Нас. Пет часа и 48 минути, бойовите дупки едно. А? Много сме добре времето, да. Нямаме 6 часа. Вижте колко е красиво. Чекин. Ето ти го кончето, то е... Сега минаваме по Торит. Първи, втория, третия. Всичко. Всичко. Давай. Айде. Да. Не е най-теглата. Не. Моля, брутално е. Брутално е, много яко. Тук е яко. Брутално е. Страх не, аз там няма да бъде без мен. Изглежда ли ти да те да е страх? Кой? Аз ли? Тони. Не, Антония не е страх. Не е страх. И не даваш ли? Тя само симулира страх. Страха ме
Гледай, как се отцепи. Да. Това да превъзмогнем себе си. О, Най-вече. добре, а? Кога друг път? Да. Откъде ще се кача човек? Да. Я ги. Бах ти лудите. Гледай човек, погледни, той е стена надолу. Брат, това е на кончето. Само че там имаш въже. Ама е по-тясно. Малко. Да, ама имаш въже. Стига се. Хайде, момичета. Това е двойката, нали? Това е тук, където се слиза. Еде двойката. Предполагам. Някой ще прави селфи? Същото ще. Вече ми е трудно да се усмихвам. Същото ще. Също ще. Ма ако искате, ще го направим. Не. Е така. Толкова път сме ходили. Продължаваме към тройката. Малко стана. Ти се панираш. Ето го отвътре. Ето е пътеката отвътре. Добре. Не се панирай. Не ме сме как се монира. Някой се случи. Дали, бе? Той ще живее. Ще живее за това. Тук ще изхъба цялата батерия. Ето горубчето, по което слезнахме. Надолу пропаст, долу пропаст. Малко остана от тройката. 13 часа и 19 минути. Връх Байови дупки. Ето. Дай 5. Добре. Дай ми ти. О, колко часа? 6. От 7 до 1,5. 6 часа и 13 минути. Така ли? Да. 6 часа и 13 минути, ама се тая. 13, да. 1780 метра сме изкачили, спуснали сме 113 метра и според моя GPS сме на 1830. Каза, че и 8. А тук пише 1820 Он не беше метра. и 28. Да. Време за почивка и да се връщаме. Ма тук То буквално е мравуняк. той заслон кончето не е до кончето, само да ви кажа. То не е то кончето, е до тук. Кончето е там. Нека. Провери го. Кое? Те минават само там на частта с въжето, като се минах кончето. Сега ще го подсечаме по тази пътека. 13:50. Какво по-различно ще има? Прибирам всички камери, подсичаме всички върхове и се прибираме. Значи, вместо да качим отново разложки суходол, подсичаме някъде на там. 14:48, вече сме на премката. Ето тук отгоре е кръста, то пък не се вижда. Там отзад. Там. Това за нас цялото сме го изкачили, сме го спуснали. 15 часа и 9 минути. Искам да засека за колко време ще стигнем до хижата и за колко време ще стигнем до колата. Сега сме точно в подножието на премката. Изпуших си цигарата и съм доволна. Айде, Продължаваме. тръгваме. Птички. Айде, стигате.
Но то ние сме мечките. Да, не, така се чувствам. Ей, тук са на това. Да бе, горе се знам. Аз сутринта ги снимах, така че. 16:53 и вече сме на хижата. Абе, почти 2 часа. Кратка почивка, 17:05 и тръгваме надолу от параклещето и хижата. Да видим за колко време ще го слезнеме. 18 часа и 17 минути. Изкачили сме 1829 и сме спуснали пак толкова. 11 часа и 10 минути преход. Аз съм много доволен. За прехода. Здравей! Тоги как беше прехода? Тони как беше прехода? Добре. Избирам следващия маршрут. За утре? Да. Утре правим друг преход. И нов влог. Ще видим.